Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм BG Pro, с мен е BGamer54 и днес ще играм от новия акаунт на Minecraft в Smash PvP. И да започваме. Къде отиваме? Не знам. Нищо ли не работи от Minigames? Skyblock? Ама то не може заедно с Skyblock. Знам, ма не е. Ела ги пробвам всичките. Али на джъмпа, бе! Аре, Warp Jump. Само Jump ли беше? Не знам. Warp. Не. Те са го сменили. Warp, Event, Tent, PvP, Shop, SMS, Trade, Резиденция, Close за меню. Чай! Виж, пиша си Warp и ето. Event, End, Op, PvP, Shop. Къде трябва да отидем? Чакай. Кога да отидем на нормалния спаун? Пичеш май спаун. Да. Мъни. Имам пак 1000 мъни, защото... Да, ето аз стих на нормалния. Factions, Survival, Minigames. И естествено Survival PvP. Имаше джъмп преди. То сигурно още си го има. Ма нека ли си. Warp. Дай да ходим на Warp PvP. Аз как нямам никакви айтеми? Ама на оп PvP или на нормално PvP? Нормално си. Супер кит. И кит имам. И кит са променили. Кит. VIP. Къде ми е кит VIP, бе? Ти не си вик. Вземи кит VIP. Кит. Ай, сега ще дойда. Взех ли го? Не, може. Сетило се. То само такъв мотив. Не става. Иначе. Не тя. Какъв е този ключ, само искам да видя. Какво прави той? Можете да използвате този ключ за отваряне на крейт. Не го отварям. Не знам как се отваря крейт. Просто. Иво каза, че след малко ще да аз по-добре го изчакам. Ето го. Тук съм. Добре. Но то аз не виждам мали. Да има някой друг. А ти къде си? Тук съм. Ето ма. Искаш да отидем на... Виж, част от портал. Виждаш? Айде да ходим там. Къде? В частта от портал. Да. Айде на Warp. Op. PvP. Айде на... на Warp. На Warp. Event. Event. Много... тук как се забавим мечовете. Готино. Да, и аз се сетвам, паднах без да искам. Евент всяка вечер от 8:30. Warp, кой да отида? За... Warp Pent, айде. Какво не е Warp Event? Късно. Един друг сервер бе влезал и почти също, само че имаше едни голями дупки. Един приятел го тъпнах там. Луния, къде ти го бех дал, стилис вчера. Ага. Тук има, може да си правим състезания, ако искаш. Къде си ти? Се стъпвам от тебе. Може да приемеш?
Не ми дава. Да, бе. Ти къде викаш, че си? На Warp евент ти. Искаш ли да го играем на някой друг сървър? Ево само да виж тук какво има, може да се правим състезания, ако искаш. Къде бе? Ти от коя? Там джъмп ли? Ето го джъмпа, бе. Къде бе? Това не е ли джъмп? Не, това е такова да минаваш през плажините, можеш да така тук да си много як. Много съм як. Аз вече го минах. Знаеш как по-лесно се минава? Скачаш отгоре върху това и отстрани, ако може. Оле, то е толкова лесно върху такова. Ще ме биеш 100%. Не е сигурно. Мен с таковото, как ми е така съединено, направо страхотно. Добре, взех го. О, лабиринт, любимото ми. Лабиринт ли? Да. На мен ми е любимото. Ма не точно. Здрасти. Да папая жена. Много е готина, бе. Тук ли е? Аз съм так, сега ако намеря входа, намерих пая жена. Колко оригинално. Аз намерих табелки и изхода. Да, бе. Не, това не е. Това е точно изхода, бе. Не е изхода. И какво е? Не казвам, ма не е изхода. Точно това е. Айтами! Даймонд! Сори, не исках да го правя. Не, бе, какво си имам правил? Не съм то дали, не се шегувам. Аз опая жената. Спокойно, ако нещо имам полшанка. А през това време... Ябълки! Поддържайте ме жив. Дайте ми са си за мен! Вече ги взех. Какво? Аз вече ги взех. Дай ми ги обратно, бе. Да, бе. Аз имам ябълки и се връщам обратно. Мале е много оригинално. Ей, лудетина! Мале как скочих, а те кой Тарзан. Тарзан. Да, верно. Тарзан. Опа. Помниш ли оня, как беше? Петкан в гората. Не. На The Forest, бе. Да. Петкан в гората, не го ли познаваш? Ма тука... Тук се прави жъмпец, батко. Забелязах. Аз съм толкова добър, че ще те размажа просто. Чакай, ще ме... Аз вече умрех. Чакай да си умрел, аз не вярвам. Добре, айде, ще умра. Пая жена! Кой е много добър, бе? Аз. Браво! Браво, най-добрия. Не дадох да... Не задържах W. Мали! Браво, бе! Номер 1 си. И аз паднах там. Айде, смотана! Пая жена! Не с агресия. Що, бе? Викаш кой ще в агресия? Тъпай ме, моля те! Да, бе. Ако си ми приятел, моля те, бе, човек! Няма ми позволи. Ще ти даде, давай! Пробвай, бе, човек, стига! Ей, минавам! Тъпай ме! Не може. Пробвай! Не ми дава. Аз за какво седех тука? Да те ще ме минат! Само си познал. Германикс, мали, много готино име. Аз докато мина там пая жена, ще стане утре. Баба ми би си измислила по-яко. Стана ли утре? Не. Значи... Браво. Оф. То се запали! Явно е много добър. Да. Я ми кажи сега кой е най-добрият на джумп. То няма нищо. Къде? На финала има много голямо нищо. Но, а как се връщаш? Не знам. Обратно? Ще пише спаун.
Аз значи ще стигна първи преди това. Щом теб те нема, аз ще съм първи. Той е идиот. Нема как да го мина. Не мога. Готово. Аз вече съм готов, ама сега не знам какво да играя. Няма ли сервер вселен? Тъпай ме! 13 дяло! 13 дяло и 25 атак демидж меч. Ха-ха! Той е диамантът ли? Да. Добре, че го видях. Не покътнате. Добре, тъпай ме. Добре, хайде. Готово. Добре. Добре, бе, тигре, бе. Аре на survival. А факшн за какво беше? Не знам. И аз така. Не ядох се. Тук е по-различно са. Те са го променили целото. Това портал на къде ли води? Към края. Към ада по-скоро. Ако не води към ада, ще падна от смех. Точно на там води. О, виж какво интересно купче. Не мога. Не. Мали, опералния. Мали, от тук никъде не тръгвам. Айде, бе. Това е само за красота, ама не се шегувам. Виж. Айде сега на survival. Къде е къп? Чакай да пиша. Къде е купче, виде, бе? Имам хоум. Пишем, че имам хоум. И аз? Сега ако не е на спауна. Как познах? На спауна ли? Ми да. Айде на Factions. Да видим. Айде, ама това какво е? Не знам. Ти снимаш ли още? Да, бе. То е затворено. Сум. Какво е Сум? Скоро. Survival PvP. Не. Айде само survival. Ами аз също там отивам. Без пин. Да. Във водното измерение отидох. Опа, нямаме. Аз ще отида. Мали, тук е много, как да ти кажа, оригинално и кокошка даже беше влезнала. Ама къде не знам. Ела да видим дали може да се удраме. Чакай, не може. Не може, айде. Сори, нещо си бъ... Sorry, but you can't be here. Мали! Мали, давай! Ела, ена тук. Дай ми опечено пиле, ма! Виж! Та върна ми даде опечено пиле. Огнен аспект има ли ти меч? Да. Еми не, ще ти даде опечен. Ти къде си, бе? Да, виж. Имаш ли кирка, бе? Моята кирка, каква е? Ефективност. 2 нечупливост 1. Чупи тука. Където? Да, не може. 100%. Мислиш ли, че не знаех? И тогава? Тука моля да се чупи. Не може. Идвай насам. Къде? Идвай след мене. Ти къде си? Ето ме, тук горе. Чакай. Къде си, бе, коньо? Аз ти виждам името. Идева. Аз съм върху тебе. Аз съм върху тебе. Върху мен. Здрасти. Идвай насам. Къде? Тарзан овсец. Маля. Върни ми заби. Върни ми заби. Ето бе. Коня, що спря се движ? Мен нещо ти ми лагна. Тарзан! Опа. Тарзан, опа. Аз за малко да го скоча. Тарзан! Аз го сущих. Аз почти се качих го. Опа. Къде си, бе? Аз съм по-голям Тарзан. Сигурен ли си, бе? Ей, Тарзан, бе. Напълно. Ти си Тарзан 2. Тарзан искаш да кажеш. Аз съм Тарзан Оригинал. Айде, ето колко си Тарзан. Но това беше 100 метрово. Ела къщи! Аз поможах. И още Махнали са реса! Бегай. Къща! Къщи! Каштурка! Гледай, какви са, бе? Къде си, бе? Гледай! Хайде, отивай там, бързи! Сега ако... Резиденция, само че май има. Къде си? Как?
Е, тук аз не мога да дойда. Виж! Ти правиш тук. Удавих се, Тарзане! Не съм. Здрасти, Тарзанко. Ела другите къщи. Ти си Тарзанка, аз съм Тарзан. Тарзанка си. Не може да щупи. Yo, don't have... Да, май още има резиденции. Тук при мене няма, Къде да, бе? Не е резиденция. Аз не мога да отида напред. Много оригинално. Ама не може, ама аз имам пред, че още има ресове. Аз попаднах в резиденцио. Тук точно няма. И е насам. Аз попаднах в резиденцио в капан. Вече се спасих само, че. Мали е такава градинка и аз да имах. И още има рейс, бе. Айде хома си строиме каштенцето. Идваш ли, бе? Къде си? Аре на там. Майде, идвай, Тарзан. Чакай да правим Тарзан. Ма не на там, на другата страна. На другото там. Да. Къде е другото там? Е на тука, ела след мен. Къде си? Къде си ти, бе? Ето ме, ма! Виж ми името въздуха. Не те виждам. Аз те намерих. Аз не те виждам. Къде си? Ето ме, за туковски е. Тихо, бе. Тарзанко. Тарзан искаш да кажеш. Ти си Тарзанка. Нема такава. Аз съм Тарзан. Не е верно. Катера са още от бебе? Аз па още, докато не съм бил роден, съм се катерил. Аз па с памперса съм се катерил по дърветата. Аз па и без него. А с него? И с него. Ма аз па с всичко Ти като се качеше на дървето и понеже си се наквал много, памперсът ти е тежал, си падал от него. Не е верно. Тарзанка! Тарзанко! Така само при тебе е ставало. Тарзанко, що не го скочи това, бе? Чака дървото пред мене и аз ще го скоча като някой маймун. Ти дали си такъв? Виждам къща на хоризонта. Аз па стъпвам при тебе, пирате. Тук има резиденция. Верно ли? Тъпай се при мен. Тъпай ме. Няма. Добре, как искаш. Не! Аз съм! Чакай, сам. Бързо. Айде, бе, човек, стига. Готово. Чакам най-много 5 секунди. 1, 2, 3. Сетил се с 2 секунди по-рано. Е много малко. Ти знаеш колко ми пука. Тук има... Няма нищо. Има. Как не има, бе, то резиденция има. Тук може да чупа. Няма, то никъде не може да се чупи тук. Има резиденция. Има, бе, резиденция, има трънки. Идвай по мене. Само знаех къде си. Знаеш. Кога ще спираш клипа? То ние нищо не правихме. Не знам. Нещо по-интересно го направим. Искаш ли PvP? Не, защото PvP като няма... Survival PvP. Не, то пак също. Ние играхме такова, ние играхме Survival PvP преди. Да. Казах ти, че съм Тарзан, бе. Ти си Тарзанка. Не, тя значи скача по-добро от тебе. Ей. Това го скочи, аз очаквах, че няма да го скочи. Аз скочих 10 такива. Ама стана някой по... Ще ти се опълчи. Как ще да падна? Аз не паднах, аз съм пак на дървото. Просто слезнах малко от кончетата. То това са си листата, не са кончета. Абе, това са кончета в истинския живот. Памперса не се фана. Аз го скочих. Аз не се бех засилил. Хубаво. Тук има още един клон и аз паднах. Тук май може да се чупи. Мали, Тарзан! Аз го запалих. Мали, нищо не гръмна.
Аре, идва из гората за гъбки. През нощта. Ми даде, то тогава растат някои само. Да бе. Здрасти, паяк. Мерси за айтемчетата. Да, те па са толкова хубави. Аз имам 6 ключа. Може да използвате този ключ за отваряне на крейт. Не знам, и аз имам 6. Знаеш ли, какво е крейт? Не, а ти. Май Тук нещо. виждам спауна. Аз виждам, виж какво. Оф. Аз се виждам спауна тук. Виж, тъпай се при мене. Аз те виждам от тук. Тиквите имат очи. Тарзан! Тарзан! Това ако е къща, аз си обирам цялата. Не е къща. Ние сме... Али, аз се върнах обратно. Това доказва, че съм скаут. Връщам се навсекъде. Скаут! Вика скаут! Това доказва, че съм скаут. Какво? Това доказва, че си скаут. Айде, идвай насам. Вървиме право напред. Ще ти кажа къде духа вятър. Чакай. Точно напред е. Нищо, че духнах. О, опа. Мали главици. Всичките сме ги изяли. Здрасти, Крипърчо. Чао, Крипър. Къде си, бе? Не имаме. Само пред тебе. Ти зад мене, бе. Ето я виж пак, бе. Чакай да се кача. Чакай да се кача на дървето. Да виждам по-хубаво хоризонта. Да, ти. Ти такъв си. Паечко, чао. Чакай, бе, хоризонт. Здрасти, Паечко. Цуни го него, не мене. Не мене, ма! Айде топка надлъжи. Къде е топката? Умре. И... как ще умре топка? Намерих друга! Къде с нас са яйца? Може да вземе яйцата. Аз не съм Тарзан, май. Чакаме, бе, пръдло. Бъртучка. Намерих много голяма къща и е без рез. Не мисля, че е без рез, толкова голяма къща. Мали, за малко падна. Аз не виждам нищо. Тук бехме. Да, с рез. Ти къде си? Това доказва, че съм скаут пак. Върнахме се там, където бехме. Там при многото къщи. Здрасти! Отивай, продължавай напред. Къде си ти? Скауте, къде си? На дървото, чакай, ще кажа къде духа вятър. Напред. Да, продължавай напред. Некъв ми изпрати. На джъмп съм. Къде е я? Къде? Не знам. Телепортирам се. Добре. Аз попаднах. Не си ми изпратил. Пращам те! Напишите палацата епата. Има ли бек? Там ли си? Не. Нека хела. То ма е на това. Пращам ти покана. Ето. Опа, чакай, че го написа грешно. Чакай, не става. Отиди май на това е. Кажи го, бе. Ти къде си? На евента е май. То ми изпрати едно и аз се цепнах. Аз съм на евента, ама... Ама, моето е покрито с жълт пясък. Ето те, да. Къде си ти? Ето ме. Къде си? Ето ме, бе. Не те виждам. Ето те. Здрасти. Да. Тук. Може да чупиме? Може ли? Не може. Админите са го щупили. Не ги срам. Иди тук как са горе и каноки е. Те са скочили и там седат са. Или това са админи? Те летат половината. Половината. Те всичко щупиха.
Фу, неблагодарниците. Виж, тука има, виж бе, тука! Тука има айтеми. Къде? Ето Къде тука си? съндъка. Ето тука, бързо, скачам. Къде? Ето ме! Ето ме, бе, идиот, бе. Аз не мога да го отворя. Това са наградите. С такъв бутон се отваря, с ляв. Това са наградите, какви награди са спечелили. Готини са. Не мисля. Ключа е готин. Да, аз имам 6 от теб. Аз ще фърля работи. Мерси. Мерси. Кой фърля работи? Мерси, мерси, мерси. Това нали знаеш, че е евент? Аз вече имам, Супер, аз вече бе. имам 16 ключа. Откъде ги взе? И аз? Откъде ги взех? Не знам. Къде си, бе? Тук фърчат искри. Тия какво ли готват? Тебе. Манджа! Искам манджа. Евентът е бил от 8:30. Сигурно е всяка вечер. Това за колко? Малко, сигурно по-късничко. 9. Да. Ами, мама, те са приключили вече. Еми да, знам. Аз Те се мисля... скарат. А? Те след малко ще ни изкарат сигурно. Да, аз мисля да приключвам клипа. Еми, идвай да го приключваме заедно. Ар. И после, ако искаш, ще започнем на Spider-Man. Да, може да снимаме на Spider-Man Damnation, аз ще снимам, защото на него му лагва. Аз не започвам от начало, аз съм минал 4 боса вече. И тя само да каже, че са много трудни. Аз съм минал само Крейвън. Той е минал само първия. Само Крейвън, да. Ти спираш ли клипа? Не ела? Идвам. Алочка. Аз подскачам. Абе, аз съм за тебе, бе, човек. Не е верно. Не си. А, ето. Идвай. Идвайте. И хора, това беше краят на клипът за днес. За много ви е харесал. Утре може да снимаме пак. Това беше от нас. Аз бех BG Pro Kill, а това беше BGamer54.